Какво хора? Аз съм Ники Чирзде. И както може би знаете, не знам дали знаете, отде правих лайв стрим на Brawl Stars. Така, след като го направих, нали аз го спрях, продължих се да си играя, падах, дигах и най-накрая вече стигнах 2000 купи. Това е специален видеоклип за тях. 2000 купи не са толкова много, но са и толкова малко. Според мен де. Да, ето. 2000 купи съм вече. Отключвам Dynamic. Вече само го взимам и вече го имам. С това сега пред клип ще взема Dynamic. С това колектваме го на 3, 2, 1, колект. Dynamic. Ето го. Има го и като готвач. Има го и така, ще го игра така. Така, сега тук, разбира се, ще изиграя една и две игри с него. И затова нека да започваме. Първата игра, която ще изиграя на Showdown. Да видим първо какъв демидж ги е. Ой, другия с Dynamic. О, аз го убих се. Доволен съм. Супер е за сега. Само ако го дигна и ако кача по-висок ранг, направо ще стане уникален. Добре, ще изиграя три игри за щастие. Много е добър за сега. Съм слабичах се, защото още не съм го апгрейднал. Вой, хаби по 1824. Стана силен. Хоп. И тя по бомбата не оцели. Така, как беше? Как беше, бе? Я сега да я ви дам. Пенито. Стихцо. Добре. Окей, хора, надявам се епизод да ви е харесал. Това беше от мен. Исках просто ви покажа как... Сега не ви показах как го спечелих, но ви показах как го колектвам на клип и как играя игри с него. Затова, ако епизод ви е харесал, дайте лайк, абонирайте се и чао-чао!